Уважаеми представители на мас-медиите, съжалявам за малкото закъснение, но в крайна сметка темите, които обсъдихме, бяха достатъчно отговорни и интересни. Ние получихме от уважаемите представители на Реформаторския блок писмо с техните идеи, как виждат развитието в тази държава. Запознахме се с голям интерес и срещата всъщност е резултат на договорката да обсъдим заедно тези предложения. Тъй като има и доста други теми в обществото, които динамично се развиват, започнахме с темата за комисията за досиетата, която тези дни набра голяма гласност, публичност, и в това отношение искам да изразя своето задоволство, че и Реформаторския блок, и ние сме на мнение, че тази комисия следва да продължи своята работа, защото колкото и несъвършен да е закона, все пак тя помогна да се хвърли известна светлина върху зависимостите, които наблюдаваме 20 и няколко години в нашия политически живот. Дори тук вече наша позиция, която не е съгласувана, ние считаме, че трябва още повече да се либерализира режима в тази комисия и категорично настояваме в предвидените по закон институции, които следва да предоставят своите архиви на тази комисия, за да бъдат огласени по съответния ред, да бъде направено. Защото обществото остава с впечатление, че все още има информационни масиви, които се прикриват от българските граждани. Обсъдихме, разбира се, и много други проблеми. Мога да кажа, че се констатира голямо единомислие и тъй като все пак имаше точки и дневен ред, искам да ви кажа конкретно. Споделяме виждането на Реформаторския блок, че се налагат спешни промени в избирателния кодекс. Спешни промени. Считаме, че идеята на Реформаторския блок, макар и заявена декларативно, да се оптимизира администрацията, да се намерят тези формули, които да гарантират назначението на експерти и професионалисти и да се приключи с тази партийна драма, е много удачно, но предстои да го видим в неговата вече детайлна разработка. Защото в момента се извършват безумия, които водят до тежки конфликти по места. Ако искате конкретен пример, ВиК Варна, където един успешен менеджер трябва да бъде на всяка цена подменен, за да се набута съответния партиен кандидат. Виждаме, че Реформаторския блок много сериозно мисли за проблемите в енергетиката, нещо, което ние от много време говориме. Нямахме време за задълбаем в детайли, но се договорихме експертите, които работят от страна на Реформаторския блок по тази тематика, и нашите експерти да се срещнат, за да сравниме позиции и да изградиме живот и здраве общи тези, около които да се обединим, защото енергетиката е в изключително трудно състояние, да кажа, че е в агония. Ние се радваме, че Реформаторския блок съвсем сериозно се отнася към идеята да се напише нов обществен договор. Впрочем, това е желание на големи обществени групи, не само на нас, и че по този въпрос те вече работят, както и ние. Надявам се на един по-късен етап да обединим усилията си около идеите какво трябва да се промени в българската конституция, защото тя да стане един солиден фундамент за бъдещото развитие на държавата. Радваме се, че
Според информацията, която ми беше предоставена, в реформаторския блок текат едни процеси на консолидация и се надявам скоро те да имат вече едни по-завършени форми, които да очертаят по-ясно облика на тази формация, с които да бъдем запознати. Поговорихме много и по организационни въпроси и така нататък. Съвсем естествено е да се интересуваме от организационните схеми, в случая като един симпатизиращ на реформаторите обществен субект, който сме ние, защото, уважаеми представители на медиите, за синдикатите е много важно как се управлява една държава, тъй като ние сме основните потерпевши от политическите решения. Понеже наистина времето много ни притисна, един много бърз въпрос, който вярвам вълнува всички колеги тук към вашето експозе. В позициите на реформаторския блок има искане за оставка на правителството незабавно. Вие казахте, че доста опозициите ви съвпада, тази споделите. Ние считаме, че политическата нестабилност в България няма да се оправи по никакъв друг начин, освен с избори. И считаме, че колкото по-дълго този въпрос се отлага, толкова повече проблемите ще се натрупат. Няма мандат за окончателна позиция, това може да се реши, разбира се, от наш колективен орган, но намираме за логична идеята изборите да са две в едно. Аз ще опитам съвсем накратко, с извинение. Нашата среща беше наистина много интересна, затова и продължи много повече от очакваното. Първо, напълно подкрепям всичко, което каза доктор Тренчев по отношение на комисията за досиетата. Това е единодушна позиция на блока. За нас това не е въпрос на историята на България, не само на историята на България, това е въпрос на днешната българска мафия. Колкото повече досиета виждаме, толкова по-ясно виждаме връзка между икономическите сили, които управляват България днес, и службите, които я управляваха политически преди години. По отношение на основната тема на нашия разговор, нашия план за излизане от кризата, с много голямо задоволство констатираме, че идеята да се формира обществено мнозинство около единствения, подчертавам единствения в момента наличен план за излизане от политическата криза, среща много голямо разбиране сред нашите приятели от Конфедерация на труда Подкрепа. Те отлично виждат стратегическия възглед, който реформаторския блок представя, който включва в себе си спешните мерки, включва в себе си и дългосрочните решения. Дори мисля, че при тях има една готовност този процес да тече по-бързо и по-смело. Ние също сме готови да започнем конституционния дебат веднага в българското общество и да го започнем не изолирано, а заедно с представители на Конфедерацията на труда Подкрепа, с други обществени влиятелни фактори, не само на експертно, но и на гражданско ниво, не само в София, но и по места. Това беше част от разговора, който водихме. Мисля, че стигнахме много напред и във възможността да съгласуваме експертните си позиции за бъдеще, за да бъдат и нашите политически позиции, отразяващи различни социални и обществени възгледи. Като затова естествено синдикалният възглед винаги е много важен и трябва да бъде споделен. За нас в този тип политика партньор ще бъде именно Конфедерация на труда Подкрепа и участващите в нея синдикални организации. Започнахме с едно на практика постигнато съгласие да съгласуваме възгледите си по енергийната политика, като споделяме и мнението, че тук е в момента заложена най-близката бомба пред управлението на България и най-големите непосредствени рискове за българската икономика. Любата нещо. Съвсем накратко и аз да кажа, тъй като имаше въпрос от колегите от Подкрепа, мога да дам и отговора тук пред всички вас. Как виждаме бъдещите взаимоотношения между реформаторския блок и Подкрепа. Аз се радвам, че от целия разговор наистина стигаме до, бих казал, голям консенсус по всички обсъждани теми
И за мен е от изключителна важност, че в лицето и на доктор Тренчев и на всички представители на федерации в подкрепа виждаме едни хора, които аз съм убеден, че заедно с Реформаторския блок ще доведем до една критична маса от демократи, хора, които искат България да живее добре, българите да живеят добре и наистина да има справедливост в България. Всичко опира в това, че ние като българи трябва да направим нормална държава и комисията по досиетата, това е една стъпка, която пак зад колисието се опитва да се скрие зад това нещо, като се опитва да я премахне или да ревизира нейната дейност. Аз смятам, че ние може да още от сега не само с една позиция, да имаме едни бъдещи активни действия в тази посока, защото нашата държава може да стане нормална, може да се отървем от перестройкаджиите, които имитират демокрация, като наистина всичко от миналото бъде сложено на масата, за да може България с една нова конституция наистина да започне да бъде нормална европейска държава. Радио К2, добър ден. Господин Тренчев, един въпрос към вас. Реформаторският блок уплътнява свободното синдикалната ви дейност време ли или ви промотира политиката? И към представителите на Реформаторския блок един въпрос. Кой от многобройните лидери на Реформаторския блок има харизма, идеи, характер и сила да поведе България в честна посока, където се кълнете, че ще ни заведете най-сетне? Благодаря. Уважаема госпожица, предполагам, искам да ви кажа, че ако аз имах политически амбиции и тук предполагам всички хора от Реформаторския блок, с които се познаваме от дълги години, ще се съгласят безусловно, аз ще бъда депутат в Великото народно събрание. Тъй, че приемете, макар и в порядъка на изключение, че има и граждани на тази държава, които пък не желаят да се занимава пряко с политическа дейност. Но, довършвам отговора си. Синдикатите са изключително заинтересовани кои взима решенията. И затова ние общуваме с политическите партии и се опитваме да ги убедиме техните решения да бъдат изгодни за гражданите, огромна част от която ние представляваме. Защото в крайна сметка те носят окончателната отговорност за определен нормативен акт, който е задължителен за всички, включително и за нас. И ние живо се интересуваме от това какво ще пише в този нормативен акт. Аз нямам нужда никой да ме промотира политиката, просто защото не желая да се занимавам с политика в прекия смисъл на думата, в тесния смисъл на думата. А в широкия смисъл на понятието, мисля, че всеки човек, който има идеи и се опитва тези идеи да ги направи обществено достояние и те да станат някакво решение, всички се занимаваме с политика в общия смисъл. И всяка организация, дори и всеки гражданин, дори със самия си акт на гласуване, това е политически акт. Втория въпрос, не се съмнявайте, че много скоро, надявам се до Коледа, Реформаторския блок ще стигне до своето политическо споразумение. Той ще има ясен, изчистен образ. Бъдете абсолютно спокойни, в рамките на Реформаторския блок има достатъчно компетентни хора с необходимата смелост, кураж, харизма, доверие и възможности, за да можем да говорим не само за лидерство, а за тим, за отбор от хора, които имат нужната подготовка, за да изведат България от кризата. В този смисъл бъдете абсолютно убедени, че по всяка политика ние работим съвсем детайлно, анализираме ситуацията, както каза и господин Тренчев, ще се фокусираме сега в енергетиката, защото имаме опасения, че рухването и буквално е на една крачка. И в този смисъл много скоро ще видите нашите екипи от хора и водещите тези екипи, които ще дават компетентни
становища, варианти за решения и алтернативи във всяка една сфера. Не искам все още да говоря за правителство в сянка, но мислете, че работим усилено по това във всяка сфера да имаме ясните позиции и решения за изход от тежката финансово, политически, икономическа и социална криза в България. Казахте, че желаете промени в Конституцията, което ме навежда на мисълта, че вероятно това е желание за пренаписване, а не изцяло в Конституцията. Какво ще касаят тези промени? Някакви конкретни неща, които може да го кажете? Вижте, въпросът за Конституцията се е повдигал през всичките 24 години, защото това беше една конституция зачената в грях. Поне аз съм жив свидетел и присъстващите тук от Реформаторския блок знаят. Великото народно събрание беше един компромис на кръглата маса. То беше спечелено с измама от комунистите, които се доказали от комисия за 550 хиляди фантомни гласа и така нататък. Част от колегите от СДС тогава се усетиха на къде се води дебата и какъв ще бъде крайният резултат, отказаха да участват в този договорен матч, напуснаха парламента и никой не може да оспори, ако видите архивите, че ние бяхме организация, която горещо подкрепи 39-те. Винаги сме твърдяли, че тази конституция, наречена от нас локална конституция, не е добрият фундамент, по който може да функционира една нова и демократична България. Това се вижда още по-ясно след 24 години. Да го нарека, въобще псевдодемократично развитие в голяма степен. И идеята, че трябва да се напише нов обществен договор, аз се радвам, че се споделя и от Реформаторския блок, споделя се и от много други обществени сили. Искате конкретика. Ние сме категорични, предполагам колегите от Реформаторския блок, тъй като те сега чуват за тази наша позиция, ние сме категорични за няколко неща в тази конституция. Имайте предвид, уважаеми представители на нас медиите, че части от тази конституция могат да бъдат променени, части не могат да бъдат променени от обикновено Народно събрание. Има специално тълкователно решение на Конституционния съд, номер 3, годината не мога точно да ви кажа, но някъде около 2000 се е поставил този въпрос и там се вижда, че цели системи не могат да бъдат пипани. Тоест, трябва нова конституция, която да промени, например, съдебната система. Аз се радвам, че Реформаторският блок споделят идеята за дълбока реформа в съдебната система. Но самата конституция така е бетонирала статуквото, че това е изключително трудно, да не кажа невъзможно да се постигне без да се мине през Велико народно събрание, което да първо да се самопремахне като един архаизъм и да се направи възможността за промяна много по-гъвкава. И второ, определени глави просто не може да се пипнат. Но така просто да кажа нещо. Ето, например, ние сме категорични, че текста в сегашната конституция, който не дава правото на българи с двойно гражданство да се кандидатират, е дискриминационен текст. И той беше умишлено заложен в сегашната конституция, за да не допусне избягалите от комунистическия рай на времето да имат право да се кандидатират в България за определени позиции. И в законодателната, че и в изпълнителната. Президентската институция и така нататък. Защо тия хора нима не са наши сънародници, нима тия хора не обичат България. Напротив, това бяха хора първо с финансови възможности, т.е. независими, и второ бяха с демократично ноу-хау, те бяха живяли в демокрация. Ние мечтаехме за нея тогава, но ние не бяхме живяли в демокрация, защото това не е толкова лесно за направа.
Ето, давам ви конкретен пример, какво, например, ние категорично искаме да се промени. Вие давате ли сметка, че около 2 милиона вече се говори, за 1,6 съм сигурен, но информацията ми да приемем, че е по-стара, наши сънародници са навън. Ами една значителна част от тези наши сънародници са придобили второ гражданство. Тези хора им е отрязан пътя да имат някаква по-сериозна функция в държавата. Да не говоря вече избирателния кодекс, който не им дава право даже да гласуват като хората, защото те трябва да пътуват хиляди километри, защото има една секция, при положение, че вече света е до такава степен модернизиран с новите технологии и другите страни го прилагат масово. И последният абсурд е, че те не знаят и за кой гласуват. Те гласуват за партия, но не гласуват за конкретни личности. Давате ли се сметка до каква степен е извратен нашия избирателен процес? И затова се радвам, че реформаторския блок има идеи, наистина счита, че трябва да се променят нещата. Както в самия закон, айде това е по-лесно, нали, приемаме, че това няма чак такова отношение към Конституцията, така и самата Конституция, за да се равнопоставят българските граждани. Реформаторския блок също иска предсрочни избори. Това значи някъде в февруари това правителство и този парламент да се отидат. Как ще стане? Обсъждате ли? Вижте, ако българските политици мислиха целесообразно, има момент, в който те трябва да се дадат сметка, че нещата не вървят и ако те наистина са демократи, за които претендират, те би следвало да разберат, че единственият демократичен изход от ситуацията е демократичен механизъм на изборите. Това е положението. Вижте, стагнира политическата ситуация, стагнира и най-добрият начин е да се реши чрез избори. Ще добавя две думи. Общо взето единствената защита на управляващите в момента на тяхната неудържима позиция, тя е неудържима и икономически, не само политически, е, че няма алтернатива. Нашия план за излизане от кризата в 6 стъпки показва точно, че пред България има много ясна алтернатива. Тя не е просто смяна на управлението, а е смяна на управлението с много конкретен, ограничен мандат за реформи и провеждане на конституционен дебат за смяна на правилата много по-генерално. Това, което правим в момента е да покажем на управляващите, че има широко обществено съгласие, далеч извън политическата опозиция, далеч извън тези, които просто естествено имат амбицията да бъдат на власт след избори, за тази промяна. Надявам се в рамките на предстоящия един месец, в който обществото е спокойно поради календара на зимните празници, от Игнажден до Атанасов ден, да успеем да представим много ясно този широк обществен консенсус около нашия план за излизане от кризата. Ако няма разбиране, че това само по себе си налага оставка, ние ще трябва през февруари месец да предприемем и по-твърди действия, за да гарантираме избори 2 в 1. Искрено се надявам, че това няма да е необходимо и в управляващите има достатъчно разум и политически инстинкт. Защото ако те продължават с упорството си, политическата цена ще бъде непосилна за партиите. Ами да се надявам, че сме задоволили вашето любопитство и до нови срещи, защото ние ще продължим контактите си. Там извън всяко съмнение.